точен съм. Здравейте, потребители на YouTube, VBOX, аз съм Dragon Killer Hux, а тук при мен е Чефо и това е втори епизод на нашето играе на CS. И ето сега, както казах, на първия епизод ще покажа нашия сайт. Само момент да го намеря. Я пред сайта е. Чакай сега, не мога. Добре, иначе ще го видим после. Ето сега започна, малко закъснявам. За да не бавя клипа, да се чудя как, къде е бил сайта. Направо ще... Гейте, видяхте, той не можеше да го уби, може. Както да, че тук може да вземаш и парите на някой. Ето, вижте, натискам го. Парите ми падат. Може да ги прибирате. А, ето, премина един. Ето, тази колби. Това беше с колд. Особено не е трудно да виж такъв. Тук трябва да внимавам, тъй като може да излязат от тук. Не знам точно абсолютно всички места, ама знам, че могат да излязат от доста места. Тук е много тъпо, не мога да се намерим. Ще пратиш ли сайта? За съжаление, може клипа да е 6 минути и сега ще проверя до къде е стигнал. Извинявам се за това прекъсване. Една минута. Може би още два пъти, най-много три пъти ще проверям. За което се извинявам от сега. Не искам да идея, просто обаче не знам друг начин. Ако знаете, пишете. Или ако имате, прилагате някаква програмка, друга, с която не си имаме, евентуално да не лаги да бъде хубаво. Тъй като, аз сигурен съм, че ще ми тръгне, тъй като аз съм на хубав лаптоп. Вероятно, ще ми тръгне. О, то се е бил хак. То се го разбра. Както и за ти може би, тук че е хочи хак, но може и да не е, не знам точно. Да, бе, той беше скрит за тяло, нещо ми бих хекка. Пък аз бях от другата страна. Не знаеш, по някакъв път патроните ли минават през стената. Дето с две... Обърках. Ако виждате сега, са доставите на заложниците. Уоу. Това беше... Ето, този ивал беше убит. Значи не е хак, просто. Вот и аз и тримата. Стана един. То ми се струва, че там е. Да. Загубиш тета. Ето, Чефа е 7 на 2, докато аз съм 14 на 2. Но някой биха казали, че са тези са слаби. Но аз казвам, че вярно е, че някои са слаби, но има такива, които са изключително силни и много трудно може да бъдат убити. Аз имам мерник на АВП-то, знаеш? Но аз също. А? Аз като пусна на CS на Modern Warfare, знаеш кой мерник ще виждам? Имам мерник на АВП-то, вярваш ли ме? Да, и мото и моето го има. Ма сложен ли ти? Да. Абе, като на калаш, примерно ме? Да. И тото и кое оръжие го няма, то всяко го има, то си няма. Е, както знаете, този беше, то си е голям бот. Той се то се опита на обстрелване, ето, флажбот. Добре, аз не мога ги намеря, ди. Долу канализацията ли, викаш баскетбол, ще играеш. Ето, както знаете, сега ги потърсим пак. Ето един. Ти как не мреш, аз един му умра. Еми лесно, то... Сега сменят мапа. Я хвърля малко гранати. Марио е толкова не мре! Аз толкова и те тива! Писам, аз помагам, че аз някакъв магарми. Аз мисля, стрегаш той само е пето. А? Мисля, стрегаш той само е пето.
Я искам този бак да стрелям, да става 5 минути. Нали си от моя тим, бе? Да. Ами, сега... Извинявам се отново, но ще проверя как. Къде е стигнал клипа, тъй като още не мога много далече. И ми 5 минути, за съжаление, извинявам се, ще спрям клипа.